Здрасти. Да, и здравейте хора, аз съм Hunter BG и до мен е Snipex BG и брат мен и днес ще играем. Как беше името? Drive Ahead? Drive Ahead. Да. Сега ще играем Wi-Fi Soccer. Ще го бием. Ще го размажем. Аз играя с Snipex. Искам да го проверите как се унижи Горкия. Да, това е епизод номер 2. Ако не му качиш, ще се отбудирам от канала му. Какъв гол! Гол! Ако искате още клипове... Казах още клипове, бе. И ще ме бях направил. Тук майче не можем да умрем така. Да. Не, бе. Я пробвайте. Не може. Ти ми спаси моя гол. Карай я! Не, аз се вкарах сам. Аз се... Не, бе. О, ти ме блусна. Бразилски гол. Кевико. Браво, браво. Ай пак. Чакай, пак искаш ли, аре? Да. Ей, не е често, почта игра. Ще ритам в главата. Но да писа така не е честно. Ми не е честно. Не, чу. Как го е? Аз съм мастър. Първата игра ма би. Не, бе. Добре, бе, как отива топля са точно там, където искам. Така, всички сме си... Не, така, дай му. Аз ще остана тука. Пропуснах на празна врата. Добре, как се? Не. Асистенция. Помагам му, аз съм. Задна ножица, хора. Не, бе. Така, пази. Задна ножица. Уау. Не, бе. Хора, ще го бия. Не, бе, не напредвай. Много го биеш. Не напредвай, мой. Много трудно се управлява, между другото. Да, хора. Тихо сега, тихо. Не, бе, човек. Ще го бием, хора. Радвай се са. Вижте. Това не влиза. Познах. Това не влезна. Не. Давай. Влезна, бе. Аре, всичко или нищо. Абе, играем ли? Да. Аз забравих. Не! Дай буст! Не в меню, бе. What the hell? Автогол, бе. Yes, спаси. О, дай. Не, бе. Не. Сипек спечели. Не искам реклами. Между другото, предишното клипче е много забавно. Как, бе? Това не реклама. Бойно да. Какво стана, бе? Те стоиш на едно място и това са като коли, да ви кажа, мисля, че са като коли. Yes, вижте колко съм добър. О, я празат. Атка, пази. Атка. Не, бе. Какъв гол. Дай пак. Hunter бие. На мен ми лагва в началото. Ти полетя с топката, човек. Вау, бъгваме, бе. Човек, аз ще лепна. Не лепвай. Ей, лепни. Тъпо ще ме вкараш, ама лепни. Ами, Hunter не знае. Айде да играем на другото. Временно изгони буквално. Добре. Сега ще играем Wi-Fi само. Да, Wi-Fi. С количките. Миналия клип е по-смешно много. Да. Има да се смее. Една крава ме уби. Не казвай нищо. Спойлер. О, не, това много мръза. Тук той умира най-много, да ви кажа от сега. Аз съм червения. Не, сега към мен. Yes. Как ми така, бе? Глава. Как, бе? Не беше ли глава? Не, мотор. Да, си мотор. Не, бе? Удари се в ръбчето, бе. Аз бях полетал към вода. Оле! Той се преобърна буквално. Аз без тищо. Това знаеш как се управлява? Как ме убива? Аз съм колко голямо превозно средство. Ако ти падне на... Не, лото! Не! Добре, бе, 4 на 1. Предишния клип няма да спълвам нищо, ама бях много по-добър. Опа, чао! Пера да отиде да плува. С кораба. Ди. Хаштаг.
Ти си хаштаг. Добре, как ме изпраска Предница. О, това много ма кефи Топката на на мен. смъртта. Топката на смъртта. О, какво задно салто просто е. Там е кълта. И какъв удар. О, не. НЛО-то. Яй, към тебе тръгва. Камикадзе. Разбих съм предницата. Пак ли е НЛО-то? Да, не Това е НЛО. Аз никога не умирам всека в него. Стига хваля букук, бе, нямаш ли срам? Айде, чао. Аз ще плувам. И аз политнах, ама живях. Ти умля пари. Ето крава. Крава мен. Крава мен трябваше да се кръста. Добре, бе. Това така кривка глава, не ти го моя. Оп. Това не Влезнах в е токсичния препоръка. отпадък. Зарази гумите ми са токсични. Това беше брутално. Той аз тръгнах. Като паднеш и искаш да завиеш. И аз мога така. Това беше брутално. Карах. Ой, НЛО. Това беше най-тъпото умиране. Да, хора и пак е клан. A magical world full of monster legends. Hundreds Пак той ма бие. Да, и сега ще се върнем. И отново Пак сме сме тук. тук, сега иска да го бия. Да. Вау. Да. Типично той се обърна и... Да, аз хвърлям буклук, хора. Не, Салто мортале! аз летя. И Това беше паднах. Брутално. Да, още 2 минути ще заснимем. Падай. Или нищо. И той след него. Няма да ме биеш на едно, няма да ме унижаваш пред публиката ми. Как му удари? Трактора е силен. Честно? Трактора е най-силното превозно средство. Ако чуете каква кола да купите, трактор. Ако искате я кажа... Да, токсични. Заволкам. Не, това може да му уби. Ти се самоуби с него. Как ли Той се самоуби с токсичен отпадък. Обича тук. Аз съм пират. Аз съм червеня. Ами умря. Пирата се самоуби. Да правих самоубийство. Скочи от паволата. Ами чао. Ти победи. Точка. И сега ще се върнем. Не знам защо, ама... И пак сме тук. Пак Той сме да си тук. букуци. Пак сме тук. Умрях. Добре. Клепа ще още малко. Това е НЛО, го мразя. Не, аз не го ли мраза? Не, на мен... Не, всъщност го харесвам, защото ти... Мраза моторчето, тук върчиш. Мен не ме пуска да не падна. Аз играх Ние с през звук. него Чувствай как ударих някакъв джам. Айде. Заклещ. Уф, мириши. Мислиш, че аз не мога такива работи. Не можеш. Да, ти твърде голям. Ела тук. What? Краси. Краси викам. Да, нали знаете брата на името му. Добре. Виждали ли сте пират да кара трактор? Сега ще видите. Ето видях. Вие хора, моля ви се един път. Това не съм добър по принцип, ама. Той да си букуци. Той види и клип в последния минут. Това ще е за играта. Не може, това ще е за играта. Аре, чао. Добре, чао хора, абонирайте се, харесайте клипа и чао. И на Гети, чао. Steam Deck си направи по мен. Да. Сънието. Няма ли? Чао. Обаче